Айде, колко отива на прощапулник? Къде са нещата сложени? Да. Айде, мама, сега да ти покажем нещо. Виж какви интересни неща. Така. Тук. Не, той сам трябва... Ама Яна, къде заставаш, бе? Който и не. Майко, не му показва се. Доктор ли, мамо, ще ставаш? Браво! Моята мечта ще се изпълни. Чакай, че те другите хора по-интересни, бе, тати. Браво! Моята мечта. Да, ти си моята мечта. Браво! Доктор, кулинар. И вкъщи кулинар. Точно те. Браво! Първо оправяш бабите, дядки да купуваш и след това и дядовците. Те ли ще бъде тя? Браво на детето, браво! Той малко на шоколад може би. Нещо, което може да вкара в устата си, ако пред мен. Бързо го прецени. Има и кола, питаме. Браво на доктора. Заболете, доктор, и заболете. Значи Яна работата се оформи. Първият доктор в родата ще бъдеш ти, мама. Най-умният. Най-умният. Щастие. Не спомня, че съм много Той са проблеми. Всичките да натискаха по нея един сега. Да. Един нямаше от вас, да се спомни желанието. Браво. Тати мене ще стане шофьор на голям камион. Тук в близките няколко месеца. Дай сега да сме жуака. Така работата сериозна, трябва да събираме пари, доктор не се става лекар. Той. Там се иска пачка. Какво става, бе, мамо? 6 години ще има дранена кожи, да знаеш. Да. Какво става, на доктора? Сме живи и здрави, че го изучим. Доктор не в България, ми някъде 6 години дранена кожи ще има, да знаеш. в нормална държава. Браво. Чакай бе, мамо. Ти тук ти ми направиш снимки с това. Той е доволен.